Здравейте, приятели на планинското бягане и по-точно на Триглав Skyrun. Сега ще направим една кратка пресконференция и по-специално повече информация за трасето, Sky трасето на Триглав Skyrun, черешката на тортата, най-доброто от трите и така нататък. 34 км с 2300 метра денивелация. Виждаме сайта на състезанието Триглав Skyrun. Тук има различни опции, които може да намерите повече информация за нещата, които ви интересуват, свързани с състезанието. Ние в момента ще разгледаме дистанцията 34 км. Кликаме на Триглав Sky и виждаме тази уникална гледка, която се открива на една от точките по време на изкачване към хижа Соколна, а именно Куру-дере, така нареченото Куру-дере. Уникално диво ждрело. Препоръчваме за кратко да го хвърлите един поглед по време на изкачване. Тук има бутон за регистрация, който никой направо може да се регистрира тук. Малко по-надолу откриваме опция за изтегляне на GPS трака. От тук може да си го изтеглите и след това да го отворите в различни приложения, да го разгледате по-подробно. Старта на дистанцията е 8 юни от 8 часа. Имаме добра новина с малко по-късен старт спрямо миналите години, понеже изместваме състезанието в началото на юни месец, а не както беше до сега в началото на юли. Се очаква да времето да е една идея по-хладно. 8 часа старт на 8 юни в северната част на село Тъжа, старт финалната позиция. Както казахме, дистанция е 34 км, положителна денивелация 2300 метра, отрицателна също толкова. Едно сериозно предизвикателство за изкачване и за спускане. Подкрепителни пунктове. Първият подкрепителен пункт е на 10 км разстояние от старта. Хижа Соколна. Има храна и вода, плюс може би някакви напитки трябва да има. Тук имаме контролно време на тази хижа, който не стигне до хижата за 3 часа. Участниците ще бъдат дисквалифицирани, няма да бъдат допуснати да продължат по трасето нагоре. Всъщност от хижа Соколна започва същинската част на трасето планинска и по-сериозните изпитания за участниците, така че сме преценили, че за това време, ако някой не стигне до хижата, просто няма смисъл да продължава нагоре, защото оттам започват сериозните изкачвания. А 3 часа, разбирайте, прекалено много време за достигане до хижа Соколна с бягане и ходене. Втори пункт се намира на връх Голям Кадимлия. Важно да се отбележи, че от 10 км до 20 км няма повече пунктове. Има на едно-две места, където ще ви кажа малко по-късно, има възможност да пиете вода, ако ви се наложи, ако много сте закъсали, макар че все пак това са 10 км, не са страшно много километри, но все пак ще ви подскажа и за тях. На връх Голям Кадимлия, точно на заслона, ви очакват нашите доброволци, отново с храна и напитки. Това е най-високата точка на трасето, 2275 метра надморска височина. Следва стръмно спускане към хижа Триглав, прословутото спускане, за него ще стане повече подробности малко по-късно ще дадем. Хижа Триглав се намира на 24 км. След хижа Триглав следващия пункт е на хижа Русалка на 28 км и половина и след това е финала на 34 км. Контролното време за преминаването на цялото трасе е 10 часа. Тук имаме задължителна екипировка и тя включва ветроустойчиво и водоустойчиво, по-скоро или водоустойчиво яке. Тип ветровка с мембрана е най-добрият вариант.
Съдове за вода с общ обем минимум 1 литър. Изолиращо фолио, много важно, супер леко и ефтино нещо, което може да ви помогне в аварийна ситуация. Мобилен телефон, разбира се, е добре зареден. И свирка, която в една аварийна ситуация може да ви помогне доста добре, защото нали, така с звикане се хаби доста повече енергия. Една такава свиричица има вече доста компактни, повечето ранички ги имат. Може да окажете лесно къде се намирате на хората, които ви търсят. Имаме препоръчителна екипировка, инсталирано приложение на PSC, може да го стигнете от Google Play. Приложението е много лесно и удобно, работи се лесно с него, много лесно може да изпратите локация, къде се намирате при една непредвидена аварийна ситуация. Аптечка, GPS уред, часовник с трак на състезанието, може би това нещо трябва да мине в задължителната екипировка. Не е добре на това трасе да тръгвате без да имате трак на трасето. GPS трак, зареден в вашето устройство, дали в телефон, дали в часовник, защото по билото са много голяма част е открити части, при евентуално падане на мъгла и недобро време ситуацията може да стане доста агресивна и неблагоприятна и лесно може да се изгуби маркировката, дори и на наблизко. Лесно може да се дезориентирате в едно лошо време. Затова задължително GPS уред, трак на трасето скачен в часовника или на телефона. При евентуално загубване на маркировката за повече от 400-500 метра, ако все още няма маркировка, а преди малко е била на често, значи не сте в правилната посока и е добре да се върнете в изначалната позиция, където сте намерили, където се сещате и сте видяли последната маркировка и там да потърсите коя е следващата марка по трасето. Слънцезащитен крем, тук за хората, които използвате, препоръчителен, защото голяма част от трасето, особено по обяд, в зависимост от времето, минава по билните части на масива, високо е и се очаква UV-то да е на висока стойност и възможно да се получат изгаряния. Слънчеви очила също е добре да имате. Щеки силно препоръчителни, ако използвате. Ръкавици, да, почти към задължителната екипировка, защото много зависи какво ще бъде прогнозата за времето, но това все пак е висока планина, над 2000 метра. Времето супер бързо може да се промени и ни ръкавици могат да спестят много травми по ръцете, болезнени ситуации и така нататък. Дори и тънки ръкавички да са за бягане, ще свършат работа. Какво включва таксата, всеки може да провери. Тук има по-надолу един скриншот на трасето. Старт финала село Тъжа. Равно бягане почти до началото с много лека денивелация до началото на подножието на планината. От тук започва с сериозното изкачване към хижа Соколна. Въртим към връх Голям Кадимлия, хижа Триглав, хижа Русалка и отново старт финала. Сега ще влезем по-подробно да ги разгледаме. Ето тук е денивелационният профил на трасето. Малко по-надолу също в Google Maps може да намерите картата на трасето. Като кликнете тук се отваря. И да разгледате също подробно точките по трасето, старт финала, контролните пунктове, контролни подкрепителни пунктове, хижа Соколна и така нататък. Ние сега ще ги разгледаме в други приложения, които ще ни дадат по-ясна визия какво да очакваме по трасето. Така, започваме с старта в северната част на село Тъжа. Тръгва се в обратна посока, не към планината.
а малко по-на юг. За малко сме в селото, може би около километър. След това напускаме селото и започва да се бяга в разни насаждения, ниви с много лека денивелация нагоре, докато достигнем подножието на Корудере. Тук имаме едно преминаване през река с едно хубаво готино тънко мостче. Всъщност, извинявам се, малко по-нататък. И тук все още минаваме покрай нивите. Тук минаваме през реката на Корудере, през едно тънко мостче и излизаме в подножието на пътеката за хижа Соколна. От тук вече започва същинското изкачване и набирането на денивелация. До тук би трябвало да сте заграли много добре. 5-6 км мисля, че е дистанцията, така че едно много добро заграване може да се получи преди същинското изкачване. Започваме да се катерим нагоре. Мисля, че точно и тук някъде се пада уникалната гледка, която видяхме в началото към цялото Корудере. Няма как да я пропуснат, защото трасето мина точно през него, през тази гледка. Тук се намира хижа Соколна и първият подкрепителен пункт. Както казахме, той ще е контролен. Всички, които минат след третия час тук, ще бъдат спрени от нашите доброволци. Продължаваме. След хижа Соколна има едно стръмно изкачване, като минете ли го, след него има сравнително полегат участък, който може да се накефите на истински Балкан и гледки. Минавате през много хубава Букова гора, стара. Тук, разбира се, е резерват около Соколна. Движим се само по маркирани пътеки. Тази е туристическа пътека. Както се вижда, все още белее на места. Може би има снежец. Тук подсичаме Танастепе, връх Танастепе го подсичаме отляво. И тук има едно изкачване на този ръб. Много красив участък също. И започваме да се движим по самия край на билната част. Разбира се, няма такива опасни участъци. Тук има един такъв участък, който е се минава така по ръба, но въпреки това няма пак такива опасни участъци, в които да случи нещо, малко повече внимание. И започват няколко последователни стръмни изкачвания, които, така за повече състезатели си го виждат и им се поизпомпват краката. Изкачваме първия връх, който се води тук безимен, не знам защо. Вляво от него се намира връх Мазалат, но трасето не минава там. Минавате първия връх, има стръмно спускане надолу, готино, така малко да разпуснете мускулната група едната и да задействате другата. След това пак има изкачване към връх Пиргос. Тук вече се движим над 2000 метра. След първото изкачване на връх Безимен е вече над 2000 метра. Имаме спускане, пак изкачване към Пиргос. Тук вече малко по-малко спускане, пак леко изкачване, първо ни е връх Мала Кадимлия. Тук пак имаме леко спускане и леко последно финално изкачване по-сериозно до връх Голям Кадимлия, където ще бъдат нашите доброволци тук на заслона. След върха започва много технично спускане през участък, през който има много така камъни. Трябва с повече внимание да стъпва по тях, да се преценя
особено за хората, които не се чувстват много сигурни. Няма опасни участъци с отвесни ръбове или такива неща, но въпреки това самите камъни са по-големи и трябва да се стъпва внимателно. Иначе много красив участък. Естествено, тук панорамната гледка би трябвало при хубаво време да е уникална. Както виждате, Марагеди, малка коза стена, Параджика, тук величината е връх Ботев, една панорамна обиколка, Карлово, Калофер, Средна гора отсреща се вижда, цялата долина насам към Павел баня и посока Казанлък, долината на Тракийските царе. След каменистия участък, така прословутото стръмно спускане, което повечето състезатели им прави впечатление и дори по-подготвените изпомпват силно тук своите мускули на краката си. Тук почти се бяга без добра пътека, няма добра пътека, през която се минава, защото има много различни такива малки пътечки от животни, но ще бъде маркирано тук през цялото време, маркирано с флагчета, с червена лента, както и бяло-червените ленти, обикновените, които се използват по състезанията. Където не може да се завърже лента, слагаме флагче. Следва още малко стръмно спускане тук в един каменист участък, много интересен. Минаване през хубава стара Букова гора и излизане на подкрепителния пункт, който ще бъде точно тук, до хижа Триглав. След това продължаваме към Бабска река, също много красив участък, любим мой участък. Ето тук се пресича Бабска река. След Бабска река има едно стръмно изкачване за кратко, но пък доста стръмничко, много готино такова. Излизаме на това билце и от тук спускаме през много хубава стара Букова гора. Много хубав участък е този. Докато излезем на черния път към хижа Русалка. Излизаме на черния път, включваме се тук в него и малко продължаваме. Тук много важно, не продължаваме по черния път, а минаваме през самата хижа Русалка, където ще бъде и контрола, и подкрепителен пункт. Задължително се минава през хижата, за да не стане така, че после трябва да дисквалифицираме поради непреминаване на пункт и контрола. Всичките подкрепителни пунктове са и контроли, това е важно да се знае. Слизаме пак обратно на черния път, продължаваме за малко, може би около километър и нещо по него. И в един момент тук се става отделяне от черния път, както е така хубаво вече спускате надолу по черния път. Дясно рязко обива една пътечка и почваме да се сече перпендикулярно по черните пътища. Черният път води също надолу, но той е с доста повече километри се навъртат по него. Това са хубави такива пътечки, туристически. Синя маркировка мисля, че беше тук. Почти долу вече се минава по пътеки. Няколко пъти се пресича този път. Тук е много важно да гледате къде се пресича пътя и да продължите надолу. Докато излезете вече на края на този черен път, излизате отново на черния път, минавате насам, посока вече селото и това са и последните метри до финала в северната част на село Тъжа. Ами в общи линии това е за Триглав Скай, 34 км, 2300 метра денивелация, уникално трасе, много разчупено,
различни участъци, различни места по Балкана, различна природа. Едно уникално Sky трасе. Типичния Skyrun. Много денивелация, не много километри, разнообразен терен. Изкачване на голям кадемлия и много връхчета над 2000 метра преди това. Пожелавам успех на всички участници и ще се видим на старта.